Студентски иновационен хъб, това са интересни, различни и така важни за Технически университет проекти, които са насочени изцяло към студентите в нашия университет. Това, което отличава тези проекти от всички останали проекти в богатата палитра на научно-изследователския сектор, е, че те са изцяло насочени към студентите. Тези проекти дават възможност на студентите да творят, да се развиват и да се забавляват. Казвам, че им дават възможност да творят, защото тези проекти са посветени на разработване на иновативни студентски идеи. При тези проекти студентите впрягат своята изобретателност, своята креативност с цел да реализират някоя своя иновативна, интересна, новаторска, понякога щура идея и като резултат от своята работа да постигнат нещо практическо, което може да се види, да се пипне, да се усети под формата на макет, модел или някакъв стенд, който реално може да докаже полезността и приложението на тяхното хрумване. За да реализират тази своя смела идея, студентите трябва да усвоят нови знания и нови умения, както за работа с научно-изследователска апаратура и за работа с данни от експерименти, така и за работа с машини и инструменти. Освен това, за да се постигнат съответните резултати, студентите работят в тясно сътрудничество със своите ръководители и ментори и по този начин добиват възможност да почерпят от техният опит и знания. Също така вярвам, че проектите Студентски иновационен хъб дават възможност на студентите и да се забавляват. Те работят по теми и по задачи, които сами са си избрали, които са им интересни. Освен това, самата инициатива е така организирана, че на студентите се дава възможност за изява, за участие, за пътуване в различни форуми за популяризиране на науката, а също така в научни конференции, в медийни изяви, в церемония като тази тук, възможности за участие в състезания. Тази година е четвърта година, през която организираме проектите от вида Студентски иновационен хъб. Както всяка сравнително ново начинание, така и тук се срещат някои трудности, някои предизвикателства. Предизвикателства имаше и пред организаторите, и пред самите екипи, които изпълниха своите проекти. Много важно за мен е да спомена обаче, че проектите Студентски иновационен хъб са важни, те са приоритетни за Техническия университет София. И ние ще положим усилия, за да продължим да развиваме този вид проекти. През тази година до финала успешно достигнаха 3 проекта от вида Студентски иновационен хъб. По реда на представяне, моля при мен да заповяда Теодор Аков за участие в проекта Храм Лайт. Заповядай. Деница Паункова за проекта с луминесцентните конци. Заповядай, Деница, още много успехи и повече смелост и кураж. Да заповяда при мен Станчо Иванов за проекта с подобряване на аеродинамичното съпротивление. Заповядай, пожелаваме съвсем скоро проекта да се реализира като физически корпус и да спечелите много награди в предстоящите състезания с него.